Здравейте, аз съм Иван и днеска ще играем Майнкрафт в сървър. Както виждате, няма много хора. Да, нека играем. На кое да играя? То няма хора. Тук няма хора, само двама-трима. А пък аз съм и мъртъв. Ето. То, заживи ме. Аз съм жив! Аз съм жив! Тук можем ли да чупим блокове? Много. Така. Нека играем. Уй, колко зомбита, бе! Бахте многото зомбита. Боже мой, боже. И TNT зомбита, но тия са много гадни. И такива ли, бе? Какво стана? Така. Какво стана? Ей! То хора са? Да. Тук няма хора. И тук няма никакви хора. Прям. Никъде няма хора вече. Тя сървъри. Аллах Акбар! Аллах Акбар! Вау, колко много хора в нет тук. Има някакви хора. Аллах Акбар! Я! Yes! Що трябваше да идвам тук, не знам. Защо? Над мене има... Защо? На всички имам така. Добре, да. Ето колко високо. Какво стана? Какво? Не знам какво стана просто. О, да, 5 диаманта. Както винаги нищо интересно. Прасиета! Спаун! Така. Трябва да взема и кирката. Нямам интерпил. Но ще стигна до там. Много ми е близо, той е доста хубав. Между другото, вече имам Optifine. Да ви кажа. Optifine. О, чао. Чао, просто чао. Къш. Това е моята земя. Бързо. Нещо интересно, освен тая. Тук. Ender Pearls. Боже! Доста съм... Много съм... Не опиаме. Много съм лош на това. Просто... съм много прост на това.
Не мога да... Винаги умирам, но не е забавно. Аллах Акбар. Кученца. Кучи! Айде. Между другото имам скин. Кученца. Ох, паднах. Ендър Перус. Какво стана? За Бога, какво стана? Що в някога става така? И ме лагна, да. И ме лагна, да. Вау! Имам стрела в гърба, в рамото. Имам стрела. Защо имам стрела в рамото? Защо имам стрела в рамото? Това ще стане загадка. За нас. О, да. Ще взема и този лък. Не искам друг да го взема. Бърках. Сега аз отивам право горе. Пап. Не съм учил, нали? Изхъбих си ендър перлата. Що, Боже? Трябва да стоя до там и набача някой ме бутне. Ето, казах ли, вижте. Казах ли, че някой ще ме бутне и веднага ме бутнаха. Малко да ме бутнат. Нямам левели. Аллах Акбар! Аллах Акбар! Някой да има? Някой няма. Аллах Акбарци! Аллах Акбарци! Ето толкова съм тъпна тази игра. Толкова не мога. Защо? Ще се хвърля в бездната. Ай! Защо? Прераждане. Поп. Чак да си избера клас. Пуп. Пъп. Това е хубаво нещо. Много нещо хубаво. Чао. Чао. Той падна. Той падна, да. Аз... Как? Тук мога един трол. Защо? Защо винаги не ми се получава? Защо винаги не ми се получава? Защо ми се получава? Искам да ви кажа, че този сервер е доста якичък. Така, това е първият ми сервер. Сервер е якичък. Ако може някой ден да направи ревю на него. Колко пари имам? Защо? Чакай, трябваше да отида в
в едно друго нещо. Какво е пък това? Къде беше? Тук беше. Тук ли беше? Не. Добре, къде беше? Ако го чувате, това е кучето ми. Нещо. Да, това е кучето ми. Това е кучето. Мъкни. Това е кучето. Това е моето... Това е моето куче. Така. На кое да играя, На това. Да. Сега ще попиляваме малко двамата. Колко са? Добре, хора,